Това е остров Хелголанд. Състои се от две части. Тази голямата, на която правя панорамна снимка сега, е 1 квадратен километър, а тази, която е в далечината, е 0,7 квадратни километра. На времето до 1720 година е било един цял остров, но след това се разразява страшна буря и островът е разцепен буквално. Там в далечината би трябвало да има летище, сега ще го дам близък план. Аз много не го хващам, но се вижда, че там е и плажът. Плажът на острова. Казва, че лятото тук е имало почиващи. Добре, няма нищо лошо, докъдето окото ти стига само вода, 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 слава Богу, синя. Докато към континенталната част вече беше мътна. Островът е бил датска територия, тогава и Шлезвик е бил датска територия, тая провинция Шлезвиг-Холщайн. След това британска, процъфтявала е като център на пиратите, особено по време на Наполеоновата обсада на Британия. Хайде сега се върнем към нормален изглед. 19 век, т.е. началото на 20 век вече, 1900 година, се подписва договор между Германската империя и Британската, като Британската замяна на този остров получава остров Занзибар, който днес е част от Танзания. Танганайка и Занзибар образуват държавата Танзания, но тогава остров Занзибар е станал британска собственост, а това тук немска. Втората световна война, разбира се, е разработен като база, но за кратко, тъй като англичаните са го намлели. За 2 часа изсипват около 2000 бомби, големи самолети. А след това, 1947 година, след края на Втората световна война, тук е възпроизведен най-големият неядрен взрив в човешката история. Взривени са всички бункери с наличните торпедни глави, самолетни бомби и така нататък. Общ тротилов еквивалент 6,7 килотона. Значи бомбата, ядрената над Хирошима, е била 20 килотона тротилов еквивалент, а тук общия взрив е бил 6,7, 3 пъти по-малък, но далеч по-малка територия и не е ядрен. Това е било страшна работа. След това, лека по лека, 1952 година, островът е възстановен и вече е бил под германско администриране. 1952 година. Общ брой на жителите 1300 човека и съвсем наскоро са гласували такова решение да не се увеличават. Да не се увеличават, тъй като са станали твърде много. Тук изглежда във всяка къща е по един човек. Тук има някакво знаменце, моля никой да не се заблуждава. Това не е българското знаме. Това е знамето на провинцията. Така. Трябва да се пуснем сега надолу.